Здравейте хора, днеска ще пием чили сос, чалендж, аз дали ще оцелея. Така, нека да започнем с... О, много си сложи, бе! Хора, много си сложи! Ето го отзад Венко. Кажи здрасти на камера. Здрасти, здрасти! Марти! Здрасти! Не, чакай, искам да го видя. Марти! Хора, вижте! Марти! Много добре. Много повече. Еби ти го... По-добре, че ние не се съгласихме. Да, хайде. Аз се крия една капка. И чао хора, кажи чао на камерата. Чао хора! Знаете канала се гледа. Да, неговия канал се казва Мартин Бодов. Чао! Не! Чао! Айде, хора! Чао! Чао! Ето, вижте кучето. Айде, то ви каза чао. Айде. Айде.